Димитрина Гербанова, носител на годишната награда Добрич в областта на културата и науката, т.е. носител на една от наградите и по-точно наградата за млад творец тази година. Как мислиш, с какво всъщност ти спечели тази награда? Предполагам, че с постиженията от тази година, а и не само, надявам се, не само моите награди да са допринесли до спечелването на тази награда, а и духа, който влагам в това, което правя. Очаквана, неочаквана, каква беше тази награда за теб? По-скоро неочаквана, но силно желана. Преди 2 години също бях номинирана за тази награда, но тогава се разминах с нея и сега вече, когато я получих, се чувствам доста добре. Чувстваш ли се млад будител и какво влагаш ти в думата будител? За мен думата будител и общо за призванието будител се използва за хора, които влагат душата си, за да събудят народа културно и с по някакъв начин да поддържат пламъчето на народа. И се радвам, че мога да бъда част, да бъда наредена до част от хората, които ще бъдат наградени в Добрич, защото те наистина правят точно това, поддържат пламъка и духа жив. За мен това е най-важно, за да бъдем всички живи. Имаш ли хора, будители, на които ти се възхищаваш, които уважаваш? За мен най-големите будители са учителите ми и аз съм абсолютна късметлийка, че попадам на такива страхотни преподаватели, които влагат душата си в работата си и предават своето желание на децата си, на своите ученици. Просто искам да приличам на тях. Те са моите кумири. Будителството днес в условията на пандемия, в които живеем, по-трудно ли се случва? Определено по-трудно, имайки предвид, че всичко е затворено, а не само като институции, сгради, ами самите хора се затварят в себе си. Просто такава е ситуацията, но смятам, че всеки с воля и с желание може да се запази вътрешно. Успяваш ли да заразиш по някакъв начин твоите съученици? Ти си много млад човек, който получава тази награда. Мисля, че успявам, да. Надявам се, че е така. Много мои съученици започнаха да проявяват интерес все повече и повече към театър, към музика, но не сегашната музика модерна, а по-стара от естрадата, примерно. Имали сме много часове, в които просто взимаме един касетофон и пускаме тази класическа българска музика на Лили Иванова, Васил Найденов, тези изпълнители, които всъщност са поставили основата и развитието в българската музика. Така че мисля, че успявам. Как се отнасят в момента твоите съученици към теб? Поздравиха ли те вече? Разбира се, да. Радват ли се на успехите? Да, много се радват. Даже предстои ми на 6 ноември представление във Варна, Коса. И половината клас ще дойде да ме подкрепи. Така събрала съм една агитка. Наистина много ме подкрепят и аз много ги обичам заради това.